За какво са тези две дюли? Да ти скъсат нервите, докато озреят. Затова са тези две дюли последни. Човек за две дюлеви женски гърди живее и умира, ако му приседнат. Да ти напълнят цялата къща с мирис. Тънък и дълбок и прохладен. Човек за две дюлеви женски гърди отива до върха на дървото и пада. Да те огряват и денем и нощем, като луна и като слънцето жълто. Човек за две дюлеви женски гърди при Господ отива и греховете си гълта. Да ти напомнят, че кръглите форми са нещо космично и земно. Човек за две дюлеви женски гърди се хвърля в тревата и там изчезва. Човек за две дюлеви женски гърди си мисли винаги за тях. Единствено две дюли, две есенни последни истини, останали до мен в градината, сладки, кисели, корави, стипчиви, две дюли в очите ми болни. Човек до две дюлеви женски гърди заспива и се търкулва надолу.